давате думата. Уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги народни представители. Господин председател, процедурата ми е изцяло към вас по начина на водене. За да ви напомним за пореден път от парламентарната група на Движението за права и свободи, господин председател, че живеем в парламентарна република. И в този смисъл не само ние народните представители, но и ви като председател и като пръв сред равни трябва да спазвате и Конституцията, и правилника на Народното събрание, което е с статута на закон. И в тази връзка, във връзка с член 90, алинея 1 и във връзка с член 91, алинея 1 от Конституцията на Република България, на 15 декември миналата година, чрез вас към вътрешния министър Бойко Рашков беше зададен въпрос. Колеги, не мога да разбера какво ръкопляскате, това, че председател на парламента не спазва правилника. За това ли ръкопляскате? Чрез вас, господин председател, зададохме въпрос на министър Бойко Рашков още на 15 декември миналата година, че имаше над 20 000 български граждани, които бяха тормозени, които бяха репресирани по време на изборите и по време на изборния ден миналата година. И тази седмица, миналата седмица в регион Бургас, откъдето съм аз, мои колеги, които бяха кандидати за народни представители, колеги, бяха тормозени, бяха привиквани в полицията и бяха карани да подписват протокол, че няма да агитират. И затова ви моля, поправете статуса в сайта на Народното събрание, където пише, че на този въпрос е отговорено. Защото 20 000 български граждани чакат отговор от вас. Спазвайте правилата, спазвайте Конституцията на България. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Али. Госпожа Гаврова, за процедура. Господин Хамид има много